Задържаха пиян и другиран шофьор на ученически автобус във Варна. В неделя вечер това са новините на Нова. Здравейте! Ексклузивно пред Нова проговори единствената оцеляла жертва на избягалия от затвора Радослав Колев. Той е жесток. Садист. Пожар затвори магистрала Тракия и в двете посоки. Кога ще падне блокадата и откъде минава трафикът? Отговорите на живо. Скок в цената на бензина, горивото премина психологическата граница от 2 лева и 30 стотинки за литър. Ким Чен Ун и Доналд Тръмп вече са в Сингапур. Какви са очакванията за срещата им? Много бързо ще разбера дали ще излезе нещо добро. Ако не става, няма да си губя времето, нито пък неговото. Започват новините на Нова. Довери се на опита. Ексклузивно пред Нова проговори единствената оцеляла жертва на избягалия от затвора Радослав Колев. И в момента мъжът е на свобода. Полицията го издирва. И така, на какво е способен беглецът от затвора? Как се преживява нападение с чук? И колко е опасен всъщност Радослав Колев? Надя Ганчева разговаря с Тихомир Каменов. В разказа има описание на жестокости. Няма нещо, което да го трогне. Той е жесток. Садист. Радослав Колев, осъден на 26 години затвор за убийство и опит за убийство. Само 2 години след като влиза зад решетките, успява да избяга от затвора. Трябва ли хората да се притесняват, че този човек е някъде навън? Да. Ако попадне някой на него и по някакъв начин го застраши, може би ще е склонен да направи същото, което направи с мен и Румен. 2014 година. След скандал, Радослав Колев е убил с особена жестокост компютърния специалист от НАП, Румен Шопов. Разбил главата му с чук, душил го и накрая прерязал сънната му артерия с нож. Ти успя ли да видиш Румен тогава? Кога разбра какво е станало с него? Видях, че вратата на кухнята е бутната и го видях вътре да лежи целия в кръв, размазан. Буквално размазан. Следващата жертва трябвало да бъде съквартирантът на Румен, Тихомир. Когато се прибрах, всички врати бяха затворни, което не беше нормално. Тогава се появи Радослав. Аз да вляза вътре и да седна, защото те са от 4-то районно. И иска да ми зададат няколко въпроси за Румен. Аз ги помолих да се легитимират. Те не го направих. Тогава Радослав скочи и започна да нанася ударите. Първо с ръце, после от някъде намери нож и чук. Имам една голяма дупка тук в главата, която ми е от чук. Аз си виждах тук коста. Имаше една огромна дупка, в която сложихме тениска, за да спре кръвта, докато дойде линейката. Защо той е чакал аз да се появя? За да ми го направи на мен, като аз не съм знал, че те са там и не съм знал какво се е случило. Аз какво бях виновен, за да бъда потърпевш. А след всичко преживяно, Тихомир събира сили и се изправя срещу Радослав в съда. Успокоява се, когато Радослав влиза зад решетките, но спокойствието му трае едва 2 години. На няколко пъти не отивам на работа, крия се, защото не знае какво може да се случи. Никога не знаеш дали неволно няма да попаднеш на този човек да преживееш същия ужас, който съм преживял аз. Кому е нужно? За новините на Нова, Надя Ганчева. А целият разказ на Тихомир Каменов вижте утре в Здравей България. Издирваният с червена бюлетина в Интерпол Мартин Георгиев Джито вече е с постоянна мярка задържане под стража. Специализираният съд го остави в ареста, след като преди 2 дни той отишъл, за да се предаде в ГДБОП заедно с адвоката си. Георгиев е издирван от 3 години като лидер на престъпна група. Другите участници, част от които негови роднини, бяха арестувани за поръчкови убийства, разпространение на дрога, рекет и пране на пари при показна акция през 2015. Адвокатът на Георгиев твърди, че той не се е укривал и през цялото време е бил в дома си в България, но никой не го е търсил. Задържаха пиян и другиран шофьор на ученически автобус във Варна. Мъжът е бил проверен минути преди в автобуса да се качат деца за екскурзия. Повече сега от Искра Урумова. Искра, разкажи ни. Добър вечер от Варна. Намираме се в двора на основно училище Васил Априлов, откъдето децата тази сутрин са тръгнали на екскурзия. Тук, събрани в двора, взети с въпросния автобус. Децата вече са били в автобуса, когато шофьорът е спрян за проверка на изхода на Варна. Нека да видим предисторията в следващото видео.
Автобусът с пияния шофьор и децата тръгнал 5 минути по-рано и бил спрян за проверка на изхода от града в посока магистрала Хемус малко след 8:30 часа. Децата са претоварени в друг автобус и те са продължили с друг водач съответно своята екскурзия, така че техните планове не са провалени. Настанала е известна суматоха, но ситуацията била овладяна, а водачът арестуван за 24 часа. Той се оказва добре познат на полицията и с криминално минало. Продължава разследването по случая. Както казах, досъдебно производство е образувано, районната прокуратура е уведомена за случая. Това не е първо нарушение на водача. Има многобройни зад гърба си и включително две, които касаят същото нарушение. Употреба на алкохол, управление на МПС след употреба на алкохол. От фирмата организатор на екскурзията Алина Тур коментираха само, че проверяват как се е стигнало до инцидента. В училището и квартала хората са потресени. Не е реално. Шофьорът трябва да бъде наказан, бе. Рискуват живота на децата. При мен е директорът на учебното заведение Албена Комитова. Госпожо Комитова, добре ли са децата? Къде са в момента те? Много добре. Те не са разбрали какво се случва. И в момента са с Полясковец, вече са вечерили, играли са преди това. С тази фирма преди това организирали ли сте екскурзии, имали ли сте проблеми? Как бихте коментирали това, което се е случило? Не, нямали сме проблеми. Ползваме услугите на тази фирма и за лагери, и за кратки екскурзии. До сега не са се случвали такива неща. Освен недоумения и възмущения, друго не бих могла да кажа за това, което се е случило. Родителите уведомени ли са? Имаше ли притеснения сред тях? Родителите предполагам, че са уведомени. Аз лично не съм уведомявала, тъй като нямам механизъм да направя това. Но смятам, че трябва да бъда спокойни. С децата нищо не се е случило. Още на изхода на Варна това происшествие е предотвратено, за което благодаря на полицията. И благодарение на връзките, които има между регионално управление и нас в организиране на такива екскурзии. Чухте становището на директора на учебното заведение за случилото се. Образувано е досъдебно производство. Тепърва ще има наказание за въпросния шофьор. Искра, благодарим на теб и твоя събеседник. Темата продължава и утре. Здравей, България! Пожар затвори магистрала Тракия и в двете посоки, в района на Камено горят житни масиви. Заради плътната димна завеса над пътя, видимостта е изключително ниска. Повече сега от Цеца Алексова. Здравейте, само преди броени минути автомагистрала Тракия между 334 и 336 км беше отворена и движението нормализирано. Виждате все още в житните масиви и гората за тях продължава да гори. Там в момента противопожарните екипи следят да не би силния вятър отново да възобнови огъня. Иначе по време на времето, когато автомагистралата беше затворена заради гъстия дим, се образуваха огромни колони, особено на изхода от Бургас, посока автомагистрала Тракия и по-специално до Ветрен, защото знаете, там автомагистралата в момента се ремонтира и движението се извършва само в едното платно. Шофьорите им се налагаше да шофират с между 5 и 10 км в час, но както вече казах, автомагистрала Тракия е отворена за движение и в двете посоки. Цеца Алексова, пряко от магистрала Тракия. Благодарим. Скок в цената на горивата преди летния сезон. В 11 области литърът се продава на цени над средните за страната. Според статистиката, най-масовият бензин А95 у нас вече премина психологическата граница от 2 лева и 30 стотинки за литър. Методи Владимиров сега по тази тема. Свикнали сме да говорим за скок в цената на горивото обикновено през активния летен сезон. Тази година обаче нещата започнаха да се случват малко по-рано. Така през последните няколко седмици горивото поскъпна средно между 5 и 10 стотинки. В момента средната цена за най-масовото гориво е 2 лева 25 стотинки. На места обаче вече се продава за над 2 лева и 30. Само за последните 6 месеца горивото е поскъпнало средно около 16 стотинки. Т.е. за да заредим един цял резервуар, трябва да отделим повече около 20 лева. Едновременно с това евродепутати вече заговориха и за двоен стандарт при горивата. Подробностите следват.
2 лева 32 стотинки за литър. Това е цената, която плащат шофьорите в Благоевград. За Халкидики пътуваме. За да стигне до там, пълни резервуара с гориво. Да, оскъпило се, може и 15-20 лева. Причината – цената на петрола. Средната цена на суровия петрол се вдигна с над 15%. И тъй като в България пазара е, за съжаление, доста концентриран в няколко големи играчи, увеличението става много по-драстично и по-бързо, отколкото ако пазара беше по-конкурентен, така да се каже. Лошата новина е, че според анализатори, поне през летните месеци, евтиният бензин ще остане мит. Това ще продължи още няколко седмици и след това ще видим един лек спад на цената на горивата, но тъй като в момента търсенето е голямо заради сезона, едва ли ще е толкова чувствително, колкото реално пазара би го определил, ако имаше повече конкуренция. Да, за напротив, може би малко и още ще се увеличат. Освен за цената на горивото, през лятото експерти ще следят и за качеството. Евродепутати видяха двоен стандарт в този сектор. Има проблеми с и разхода на гориво, и оттам нататък и проблеми с самата експлоатация на автомобилите, което пък докарва допълнително доста високи разходи и за ремонти. Ремонтът у нас бил малкото зло, коментират монтьори. Опитът им показва, че горивата у нас често се разреждат, а това водело до фатален край на двигателя. Всяка седмица имаме поне по един случай. Имахме случай от 40 литра дизел, нали, които бяха в резервуара, 20 литра бяха абсолютно чиста вода. И все пак до момента проверките на държавата не са показали нарушения при големите играчи на пазара. Доказан картел също няма. Аз пътувам и по Европа. Примерно сметнете една средна заплата в Европа, да кажем, 3500 евро. Там е евро и 30, евро и 40. Ако планът на евродепутатите успее, Европа ще въведе единен стандарт за горивото. А премиерът Бойко Борисов ще се срещне с турския си колега Бинали Йылдырым на 11 юни, когато се очаква и официалното откриване на трансанадолския газопровод. По газопровода ще се доставя газ на Турция от Азербайджан. Ким Чен Ун и Доналд Тръмп вече са в Сингапур. Във вторник предстои историческа среща между действащ американски президент и лидер на Северна Корея. Големият интерес към преговорите до някъде засенчва факта, че двамата лидери не са обявили определена цел на тази среща. Политическите противници на Тръмп го обвиняват, че тръгва към толкова важни разговори без план. Но милиардерът каза, че срещата с Ким е, цитирам, «мисия в името на мира». И добави, че Ким Чен Ун ще има само една възможност да направи исторически избор за себе си, за страната си и за корейския народ. Най-много една минута. Толкова ще ми отнеме, за да разбера дали Ким Чен Ун е сериозен. Усетът ми ще помогне. Това ми е работата. Чували ли сте изразът, че знаеш дали ще харесаш някого в първите 5 секунди? Много бързо ще разбера дали ще излезе нещо добро. Ако не става, няма да си губя времето, нито пък неговото. Аз имам ясна цел в тези разговори, но каквото и да се разберем, ще бъде по-скоро импровизация. Такива преговори никога не е имало. Това е лидер, чието характер не познаваме. Като цяло не се знае много за него, очаквам да ме изненада приятно. Но съм казвал и преди, може нищо да не се получи. Хаотичен завършек на срещата на G7. Доналд Тръмп първо подписа, а после оттегли подписа си от документа по най-спорната тема – търговията. Двудневните разговори не доведоха до сближаване на позициите и засилиха опасенията за търговска война. Комюникето, което подписаха лидерите, беше наречено от западните медии съгласие да сме на различно мнение. В него се казва, че светът се нуждае от свободна, честна и взаимоизгодна търговия. Това са общо валидни принципи, но дяволът се крие в детайлите. Само няколко часа след подписването му, Доналд Тръмп каза, че вече не стои зад документа. За отказа той използва любимата си платформа Twitter, а причината – това е изказване на канадския премиер след края на форума. Налагаме мита, които влизат в сила от 1 юли. Ще бъдат еквивалентни на тези, които американците несправедливо наложиха на нас. Казах го на президента. Канадците сме учтиви и разумни, но няма да се оставим да ни разиграват. Тръмп нападна Трюдо, обвинявайки го, че е бил мек и нерешителен в директните разговори, а след това се показал, цитирам, нечестен и слаб. На фона на междуличностните нападки нерешено стана основния въпрос. Доналд Тръмп е убеден, че действащите търговски споразумения с Европа са неизгодни за страната му. Съюзниците на Вашингтон са убедени, че наложените мита са неудачен ход, а според някои дори са незаконни.
Франция също има търговски дефицит и се опитва да промени това чрез образование, квалификация и иновация. Така се бориш с дефицитите, а не с изкуствени бариери. 200 км жива верига направиха страната на баските. Десетки хиляди се държаха за ръце по улици, пътища и магистрали с искане за референдум за независимост от Испания. Живата верига се проточи от Сан Себастиан до столицата на автономната област Витория. В Конституцията на Испания е записано, че страната е териториално неделима. Това бяха част от причините подобен референдум за независимост да бъде отказан на Каталуния. Истанбулската конвенция на път да скара БСП и партията на европейските социалисти. За това е предупредила по време на партийния пленум лидерът на червените Корнелия Нинова. По думите и ПЕС е заплашила БСП с замразяване на членството, ако не променят позицията си за Истанбулската конвенция. От ПЕС обаче опровергаха информацията. Заседанието на левицата беше закрито за медиите. Пред съпартийците си Корнелия Нинова обявила, че различията с партията на европейските социалисти по Истанбулската конвенция остават. Но наистина беше повдигнат въпрос. Нинова обяснила, че по-скоро е готова да подаде оставка, отколкото да промени мнението си. Пленума показа забележително единство зад лидера си. Така че трябва да нямате никакви колебания, че няма никаква промяна в нашата позиция. Самата Корнелия Нинова не слезе при журналистите след партийното събрание. Имало е напрежение между ПЕС и други леви партии по много въпроси. Намирало се начини да се предотврати ескалирането на конфликта. В отговор на твърденията, заместник генералният секретар на партията на европейските социалисти Джакомо Филибек обяви, че партията на европейските социалисти не борави с ултиматуми, нито упражнява натиск лично срещу някого. Иначе на днешното заседание партийният форум на левицата даде подкрепата си за модернизацията на българската армия. Това стана на фона на критики на вътрешната опозиция, че в парламента БСП гласувала за проектите за превъоръжаване след среща на Корнелия Нинова с американския посланник. Много неща ме преценят, когато са еднолични срещи. Как така стана, че групата гласува без партийно политическо решение? За новините на Нова и на Гълъбова. 7 души са арестувани след съботните шествия в столицата. 4 от тях са носили боксове, ножове и маски. Другите 3 са задържани заради сблъсъци. Напрежението ескалира в късните часове, когато участници от София Прайд преминаха директно през контрапротеста. Противници на София Прайд реагираха остро и започнаха да дърпат момичетата. Наложи се намеса на полицията и жандармерията. Продължава издирването на мъжа, който наряза с нож гума на линейка. Причината за вандалската проява станал факта, че колата на спешната помощ е спряла на велоалея. През това време медиците оказвали първа помощ на момче, изпаднало в тежка криза с диабет. Шофьорът на линейката спрял на велоалеята, за да бъде максимално близо до пациента. Разгневен велосипедист обаче се приближил и нарязал предната дясна гума. В резултат на това, повече от 4 часа линейката е била извън строя и не е можела да помага на други нуждаещи се хора. Шофьорът спира в велоалеята, където има пълно право да спира, тъй като това е специализиран автомобил. По време на престоя в велоалеята, преминаваш велосипедист, се разпорежда да бъде преместена линейката, защото му пречи на пътя. При положение, че може да заобиколи линейката, не е никакъв проблем. След като шофьор му обясня, че няма как, трябва да остане там, тъй като са на адрес на 19-годишно момче в общо взето тежко увредено състояние. Той казва, ще ти дам време до 3. Брои до 3, след което забива 30 см нож в предната дясна гума на линейката и избягва след това. При този кът на екипи, който имаме, всеки един екип, който не може да работи в рамките на смяната за определено време, за нас е сериозна загуба. Това е един изключително вандалски акт. Всички колеги бяхме потресени, защото за нас няма обяснение. Агресията можеше да стигне и към екипа, който е там. Без таван на пенсиите. От до година се очаква таванът да падне, но само за новите пенсионери. А това накара група миньори ветерани да сезират Комисията за защита от дискриминация. Ивомира Пехливанова сега за готвените промени.
Добър вечер. Максималната пенсия от 910 лева. Сега получават малко над 56 000 българи. От 1 юли следващата година се очаква сумата да се вдигне с 130 лева и да стане 1040. Всички пенсии, отпуснати с начална дата от 1 януари 2019, обаче няма да имат ограничения в максималният размер. По приблизителни данни, без таван ще са около 4 000 души от новопенсиониралите се. Миналата година броят на пенсионерите у нас е бил малко над 2 милиона души. Или с близо 12 000 по-малко спрямо 2016. През следващите две години броят на новоотпуснатите пенсии няма да нараства, изчисляват от Осигурителния институт. Бившият подземен електротехник в мината в Бобов дол и настоящ пенсионер Велик определя работата си като неблагодарна. 15 години ставането в 4 часа, тръгването за Брежани, връщането, тежкият труд, многото аварии и жертви, които сме дали, просто не си заслужава. А падането на тавана за едни и оставането му за други Велик определя като дискриминация. Има хора, които имат тавана сега, дали се са нужното, имат го като член, но те не могат да го вземат, а другите колеги след тях ще го вземат. Би то не е равнопоставен с другия. От НОИ предполагат, че именно заради промяната много хора ще решат да отложат пенсионирането си с няколко месеца. Голяма част от сегашните пенсионери, т.е. които кандидат пенсионери биха имат право да се пенсионират тази година, изчакват именно отпадането на този таван на пенсиите от 1 януари 2019 година, за да се пенсионират тогава. За преизчисляване на пенсиите и премахване на тавана се обявиха 19 обществени организации. Сред недоволните са миньори, летци, военнослужещи, енергетици, химици, учени и инженери. В края на май те внесоха в парламента подписка от 254 страници. Дали е дискриминация или не, няма да коментирам, но е несправедливо. Защото когато на тия хора са им вземали осигуровките, не са имали такова условие, че ще имат таван и пенсията им ще бъде ограничена. Така, въпреки че е пенсионер, на Велик отново му се налага да е на пазара на труда, за да добави някой лев отгоре над пенсията си. Не мога да разчитам на нея, защото тя няма да ми стигне само за тока и водата да се платя. По данни на инициативния комитет на пенсионерите, над 70% от възрастните хора у нас с пенсии под официално приетия праг на бедност, като близо половината от тях получават минималната пенсия от 200 лева. Със света литургия Българската православна църква отбеляза 1000-годишнината от основаването на Охридската архиепископия. Патриаршеското послание за празника се напомня, че архиепископията е била учредена като българска и фактите от историята не могат да бъдат променени. Поводът са отправените упреци заради отказа на синода да участва в тържествата, проведени в края на май в Охрид. В синодалното обращение се казва още, че нашата църква е готова да стори всичко, което е по силите и което е в съгласие с свещените канони, за да помогне на православните в Македония. За първи път у нас награди за спешни медици. Това се случва на обявение от Европейската асоциация за Световен ден на спешната помощ. Инициативата е на пациенти, които искат да благодарят за спасените човешки животи. Голямата награда отиде при медиците, които се оказват на смяна на фаталния 13 април тази година. Денят, в който шестима души губят живота си в трагедия на магистрала Тракия. Десетки ранени обаче са спасени благодарение на 14 екипа на спешна помощ. По един или друг начин се случи, че почти всички тежки катастрофи на Витиня, предишните на Тракия, горе на Владая бяха в тази смяна. Това са много сериозни инциденти, в които трябва да се реагира много бързо. Във всеки един момент да се знае какъв пациент, към коя болница пътува, с какви травми е, в коя болница най-адекватно може да му се окаже помощ. Спасителните операции координира доктор Бистра Стайкова. От 18 години познава отблизо тънката граница между живота и смъртта. И минутка разсейване бъде фатална за пациенти. Специално отличие за спешен лекар посмъртно получи доктор Красимир Йорданов. Той прекара 28 години от живота си в линейката. Това е признание за дълъг, тежък труд, рисков, с много перипетии, с много вълнение. Доктор Йорданов не се отказва от работата си дори след нанесения му побой през 2013 и остава на поста си до последния си дъх. Дори на моите настоявания да си смени работата, защото вече е много изморен и изтощен. Той никога не е отвръщал положително.
Спешните медици получиха и картина, върху която са изобразени стотици цветя. Цветята – символ на благодарността за подарения втори шанс за живот. За новините на Нова и Вумира Пехливанова. Очаква ли се нова беженска вълна към Балканите? Темата следва сега по Нова.